Какво е форма? Форма е радиочестотна процедура, която има анти-ейдж ефект. Можем също да работим като превенция. Целта на процедурата е да стимулира производството на колаген и еластин, лифтира кожата, стяга, уплътнява, значително подмладява и освежава. Още след третата процедура се забелязват първите ефекти на процедурата. След като сме почистили кожата, първата стъпка е нанасяне на ултразвуков гел, който цели осъществяване на контакт с кожата. Лицето се обработва за определено време на зони, за да можем ефективно да загряваме, така че да стимулираме производството на колаген и еластин, достигайки необходимата температура. С процедурата можем също да разграждаме масни натрупвания и да лифтираме кожата. По време на процедурата се усеща приятно затопляне, а след нея зачервяването, което остава по кожата, изчезва в рамките на 30 минути.